222 224 147 46 17 27. Нормально? Все в порядке. Давай, трошки снимаем, меня Господин Гон, какво доведе на сам? Нашинската музика. Няма слушам оня циганин на троян на центъра. Сърнар ли към бе. Да, заповядайте. Да, ще имам и съветското, ако искате да ви го изваря, сърпа и чука. Това е руското, имам и съветското. Это нос спрятал. 1-1-1-1-1. Как в порядке?